кани утре на консултации, втората по численост парламентарна група, но от сега искам да заявя, че няма да бързам с консултациите и раздаването на мандатите. Първата. Моя грешка, извинете. Следваме конституционната процедура. Първата. Защо няма първата? Да бързате? Защото парламентът има да свърши много работа. И аз очаквам съответно и партиите да поемат своята отговорност и да не се допуска грешката на последният парламент. Когато помните, въпросът за властта, който съвсем не е маловажен, но някак се обсеби цялата дейност на Народното събрание. Помните, че един месец не можаха да съставят съответните парламентарни комисии. Парламентът потъна в скандали, което обезсили самата негова дейност и законотворчество. Особено важно е да се направи всичко възможно и да се създаде необходимата среда в парламента, така че да се разгледа внимателно закона за държавния бюджет и множеството закони, които чакат да бъдат приети, а те са важни за постигане на икономически и социални стабилност. Юрий, мисли сте за кабинет, за това, след като видяхте какво се случи миналата седмица в Народното събрание? Мога да ви отговоря на този въпрос след консултацията и връчването на първия мандат. А кариерата на идеята да бъде предложен все пак кабинет, например, на малцинството, ГЕРБ казаха, че са готови да направят подобно нещо и пленарна зала да реши. Това зависи изцяло около какви приоритети и принципи ще се обединят партиите за взаимодействие вътре в рамките на парламента и парламентарни механизми, така че да може да работи кабинет на малцинството. Знаете, че това в България е изключително трудно. Машинното гласуване допринесе съществено и изигра огромна роля за премахване на недействителните бюлетини, на сгрешените и поправени многократно протоколи, а също така допринесе и за ограничаване на корпоративния и купения вод. Ако народните представители предлагат някакво по-ефективно решение, нека да го видим. Смесено с хартия и машини, вариант ли е? Каква стъпка? Стъпка към каква посока е това, ако се върнат отново хартиените бюлетини под каквато и да е форма? Това означава драстично увеличаване на недействителния вод. Това означава отново сагата с многократно поправени, не знаем точно как, изборни книжа и протоколи. Господин президент, може вече две проекта решения, нота на ГЕРБ, включително за предоставяне на военно-техническа помощ на Украина, за искане на повече заместващи отбранителни мощности от НАТО, които да бъдат разположени в България. Така ли е, че ако парламентът гласува такава военно-техническа помощ, служебното правителство ще се обезели с такова решение? Първо, всички тези решения и предложения трябва да е ясно, че увеличават риск от въвличането на България в войната. Войната, която се разгаря, която виждате, разширява не само своя пространствен обхват, но разширява и формите на противопоставяне. И ние някои от тях ги виждаме. Те пълзят и насам. И вие вярвате ли, че хората, които предлагат подобни решения, някога ще хванат оръжие и някога изобщо тези хора ще рискуват живота си за България. Вярвате ли? Аз не го вярвам. И затова призовавам още веднъж към разум и към отговорност. Още повече, че отнемането на въоръжение в момента от състава на българската армия, без да е попълнено с нови образци, военна техника, което е един много дълъг процес, изисква планиране, доставка, бюджетиране, обучение, логистика. Тоест, това ще задълбочи дефицита от способности на българската армия за един дълъг период от време, в което се влошава средата за сигурност. Не само на север от нас, а и на Балканите. И това изобщо увеличава рисковете за нашата сигурност. И първостепенна задача на българският парламент е най-сетне да попълни некомплекта на българската армия. Най-сетне сериозно да се вземе с нейната модернизация. Модернизация, която буксува от години и всички планове, програми, проекти, които са предлагани многократно от висшето военно ръководство, до сега са отхвърлени или забавени. Нека да се изпълни българският
парламент тези ангажименти, защото самото споменаване и търсене на заместващ или допълващ капацитет на нашите способности означава, че ние ги нямаме. Нямаме ги заради дълги години политическа безотговорност към проблемите на българската армия. И най-сетне, тук трябва да се погледне изключително отговорно, да се мотивират хората в армията, които са забравени, а там има много работа, върху тяхната мотивация, върху тяхната подготовка, така че да можем да бъдем съвместими с нашите съюзници. Това е най-големият гарант за нашата сигурност.